Продължаваме с Resident Evil 4. Подчертавам с една подробност. Отказах се от по-голямото куфърче, което купих по-рано. Вместо това, взех този ракетомет, който прецених, че ще ми трябва повече на този етап от играта. А сега се насочваме с вас към зоната с часовниковата кула, за да видим какво стана с Ашли. Чудя се, дали можеш да ме видиш, господин Кенеди? Дори да отраскаш, ще ти щупя коклите. Първо нека да видим дали можеш да стигнеш до тук. Аз ще те чакам. Мамка му. Тук в тази часовникова кула. Трябва да сте седно на ум за хората с... С коси. И разбира се, за тези катапулти. Така, тук тези колелца на някои от тях са. Има такива дървени подпори, които ще попречат на този механизъм да се задвижи по-късно, затова ние ще трябва да ги разрушим. Добре, нека да се качим нагоре. И още по-нагоре. Нека да видим какво пише. Подготовка за ритуала. Благодарение на усилията на новистадорите успяхме да хванеме Ашли. Ще я подготвиме за нашият таен ритуал, колкото е възможно по-бързо, и ще я направим част от Лос Илуминадос. Докато се подготвяме, тези от вас, които се чувстват омърсени, могат да се насочат към нашият американски приятел. Ние ще можем да го задържим, поне за малко, като запушим механизма на часовниковата кула с нещо. Мисля, че ако го направим на три места, ще бъде достатъчно, за да се спечелим време, за да извършим ритуала. Сега вървете и хванете нашият американски приятел. Към тук си пишеше, на три места ние вече щупихме на две места. Ето го и третото. До тук се спаклените на план. Успяхме да задвижим часовниковата кула. Сега би трябвало да има някакъв ефект. Моста, през който минахме, ще се премести там, дето Леон видя, че се насочва Ашли. През бинокъла си. Затова и ние се насочваме натам, разбира се. Явно нашите приятели държат доста на бой тук. Тук е хубаво в случая, че Леон слиза по-бързо отколкото се качва по тези стълби. Ето, това беше вратата, която се отвори преди малко. Нека да минем. Разбира се, че селените ще се опитат да блокират входа.
това едва ли ще е достатъчно, за да ни... задържи на страна за дълго време. Дори и това също. Как да излезнем за няколко секунди от тази стая? Първо хващаме този ракетомет, който купихме, насочиваме го. Ето тук. Стреляме. И тези големите. Са отнесени с един изстрел. Вече може да продължим надолу. Ашли. Леон! Господин Кенеди, не знаеш ли, че е време да напуснеш града? Къде беше задоволителният звук от падаш труп? А, какво ще каза този стар навър? Как смееш? Без повече игрички, убийте го! Тръгвайте. Така мето изпраща един... Бързо трябва да се подготвим за ритуала. Леон, ти си жив. Изпраща един от подчинените си, за да ни посрещне. Значи може да имаш 9 живота, но вече няма значение, господин Кенеди. Изпратих дясната си ръка, за да се отърве от теб. Дясната ти ръка се сваля. Говори каквото искаш. Умри, черви! Не знам тези двамата на... Не им ли писна да се редят един друг? Отново, The Gunseller. Тук задължително може да си купим. Един ракетомет. Нека да видим. Кои патрони са излишни? Нека продължим. Надолу из тези тунели. Ето е и дясната ръка на Рамон Салазар. Тук по този коридор вече става много интересно, тъй като дясната ръка на лорд Салазар започва да ни напада. Ето го и него. Виждате каква пъргавина има. Вървим много концентрирани за евентуални нападения от него, за да може да реагираме на време, разбира се. Ето така. Добре, добре.
Справяме се добре за сега. Тази атака беше отгоре. Както казах, доста е пъргаво. Идваме тук и цъкаме на тази ръчка. Спокойно. Така. Обръщаме се и се насочваме към тази врата, която беше показана. Ето я тук. Цъкаме върху него и чакаме. Съществото сега ще се появи. Ето го и него. Рязък завой. Минава покрай него. Блъскаме го. Блъскаме тази бутилка. Към него вадим си ракетомечето. Прицелваме се внимателно и... Кумбая. И на света вече има едно същество по-малко. Ето го и асансьора. Пише, че има 4 минути преди да дойде. Ако решите с по-малки... по-малко ръж да го биете, може просто да използвате повечето такива бутилки. И има ефект, аз по доста начини съм го убивал. Изглежда, че Салазар изпитва трудности да се справи с американската свиня. Салазар имаше своя шанс. Иди вземи момичето и се отърви от свинята. Щитите го за сторено. Ето го и Джак Краузер. Бившият партньор на Леон. Ще се видим в следващата част, за да видим какво ще стане. Have a baby, have a baby by me, baby. Be a